там къде не вижда къде отива. Чак да работи. Макси, къде са паченцата? Макси! Къде са паченцата, май? Как прави паченцето? Трябва да вземем следващия път хляб да им хвърляме и той добро ще... Макси, къде е паченцата? За програма качили. Няколко бисквитки искаш да изкарам. Имаме ли? Дай. Макси, как прави паченцето? Как прави паченцето? Па. Кажи на мама, как прави паченцето? Как прави паченцето, Макси? Внимавай. Как прави паченцето? Макси! На парченца мънички ги фърли. Как прави паченцето, Макси? И сега ще дадат. И тя и другите се съберат. Чакай сега, къде ги прави там. Илица, тъй да може да ги хвани. Ивчо, малко по-надясно може да хвани патенцата. Аз правя клипчета ти. Това изгледа. Макси, къде са пачетата? Ще кажеш ли бай-бай на патенцата? Айде кажи чао-чао, патенца! Кажи чао-чао! Кажи бай-бай, патета! Ще ги прави балоните и балоните. Сега е страх. Айде, Макси, кажи чао! Кажи чао на патенцата! Бай-бай! Бай-бай!